Тази година карах курс по родология, който ме запозна с много специални хора, а те ме отведоха далеч. Прави влог! Здравейте! Срещнахме се! И така се озовах в Испания. Добро утро от Гандия по покана на моята колежка Галя. Ето я и Галя. Здравейте, добър ден на всички! Щастлива съм, че си имам най-прекрасното гостенче от България. Отиваме и ви взимаме с нас навсякъде, за да разгледате красотите на Испания. Град Гандия, Слънчева Гандия. Чао, чао! Градът се намира близо до Валенсия и е по-познат като пристанището на портокаловите цветове. И след това се изкарва от камерата и се почва обработката от жените. Там си имат свой лав, който гласи: тук само кмета не е българин, и наистина беше пълно с българи. Обикновено те са насочени повече в работа, свързана с бърне на портокали и на мандарини, когато има сезонна работа, а през другото време се занимават с хотелиерство под различни форми. Градът се намира на брега на Средиземно море и е бил ключов център за търговията през вековете. Аз попаднах в дни, които имаха празник на града, или така наречената фиеста, която Галя казва, че много обичат да злоупотребяват с нея и обикновено почти нищо не работи в часовете, които са почивни, а и в някои от дните. Разбира се, на мен като турист абсолютно всичко ми беше интересно, най-вече да попия от тяхната култура, а това малко пазарче беше презаредено с всякакви билки, както и с Пао Санто. Испания е домът на Пао Сантото, там го наричат свещеното дърво, използва се за кадене и се вярва, че пречиства от негативна енергия. Както ви казах в началото, ние с Галя се запознахме на курса по родология и може би нещо, което най-много ме впечатли в града, беше, освен разбира се самия уникален плаж, този огромен фикус, който имаше корени, които бяха видими. По-късно през деня срещнахме друга българка с нейната дъщеричка, която ни откара до плажа, за да мога все пак да потопя крака в Средиземно море. Най-красивите неща, които можеха да се видят там, освен огромната плажна ивица, разбира се, бяха палмите, които са съвсем огромни, различни видове, доста впечатляващи. Този пясък беше уникален. Галя каза, че е 7 пъти по-ситен от нашия и естествено крие риск, тъй като много трудно се чисти, но пък така галика ръката просто е много меко като усещане. И така, какво да напишем сега тук вътре? Аз съм след Вселената, така? Да. Ти знаеш ли ме как пиша? Да. Колко ценно би било наистина да живеем с осъзнаването, че Бог и Вселената са с нас всеки миг и че всъщност ние просто трябва да се доверим на нашия път, който понякога може да изглежда външен, както моето пътешествие, но всъщност е вътрешен. И точно влизайки в този магазин си разсъждавах тези теми. А няколко часа по-късно ни предстоеше и да си оправиме багажа, тъй като Галя беше организирала и друга изненада, свързана с път и отивайки при друга родоложка. Отправяме се към следващото приключение. На летището сме на Валенсия, хапнахме, готови сме, излитаме. Ясен полет! Да, ще летиме над морето. Още преди да тръгна за Испания, Галя ми съобщи новината, че е взела билети за някъде, но не ми каза къде. Предполагах, че отиваме на Гранд Канария, но нямах представа на кой остров. Така че просто взех най-нужното и се втурнах в приключението на пълно доверие.
Между другото, това ми беше третия или четвърти полет. Сега кацнахме в Тенерифе и чакаме една друга прекрасна родоложка да дойде да ни събере. И отиваме да се настаниме. Ето ни! Оля! Тенерифе е вулканичен остров, който се намира в Атлантическия океан и е на 300 км от Африка в най-издутата й част. Разбира се, дори и октомври там е изключително топло и за това трябва да внимавате кой месец избирате за почивка, ако сте избрали острова. Вече пристигнахме на Тенерифе и една българка ни настани в апартамент, в който държи. И искам да ви го покажа, защото го намирам за много сладък, а пък гледката ни направо е зашеметяваща. Островът пада последен от всичките Канарски острови, когато испанците ги завладяват и битката за него се е водила 94 години. Разбира се, там е най-развит туризма, като самия остров се посещава от около 6 милиона души годишно и това го прави най-посещавания от всичките острови на Канарите. Най-привлекателен за туристите е самият вулкан Тейде, който е образувал самото Тенерифе. И това е и най-високата точка за Испания, около 3800 метра над морска височина. Като имат развито земеделие, отглеждат се банани, грозде и различни зеленчуци, както и разбира се риболова заради Атлантическия океан. След като малко починахме, започнахме да се оправяме, защото ни предстоеше прекрасна вечер. Ето ни в пълен състав, тази красива дама. Днес ще видите какво нещо ще ни дари. Нямам търпение да я видя на сцената. Много съм благодарна на себе си, че си подарих такава почивка, тъй като 24-та и 25-та бяха изключително натоварващи за мен и имах нужда наистина да се изключа, да се насладя на момента и много се радвам, че успях да го направя в компанията на Галя, а и на Танчето, колкото и за кратко да се видяхме и с нея. Мисля, че човек израства в среда, в която се чувства приет, обичан и разбран. И точно това смятам, че предстои за напред и за взаимоотношенията между хората, свързване по интереси, по енергиен заряд и изобщо връзка с душа, която може да помага на друга, да се разлиства, да се разгръща и да живее един по-добър живот в любов. When the sun goes down, just another lonely boy in town. А това е собственика на заведението, който, освен че се оказа, че е българин, всъщност разбрах, че ще вечерям и в български ресторант. Така че, може ли човек да избяга от корена е въпроса. My heart and please don't break it alone. И освен всичките красиви синхроничности, които ни съвпътстваха, всъщност пристигнахме и на пълнолуние. А след тази магична вечер тръгваме от квартирата и отиваме към вулкана. Това е, може би, събитието на събитията за тези дни. Влезнахме да си купим някакви храни и продукти в тяхната верига Меркадона, която не ми е познато, но понеже те реално тук на Тенерифе нямат собствено производство почти на нищо, освен на банани. Има доста други неща, които може да си вземем, като гуакамолето и между другото е много добро.
Впечатленията ми за сега от храната тук, честно казано, никак не е добро. Наистина доста полуфабрикатни неща, които аз изобщо не консумирам в ежедневието си. Това, което имат е съответно добра риба, нали? Но не говоря само за Тенерифе, а като цяло впечатлението ми от Испания е такова. Сега още не съм яла не паеля, а паея. Нещо такова. Елтейде още от древността е била почитана от местните голанчи, които смятали, че това е свещена планина. Там се извършвали различни обичаи в почит на тяхните предци и легендата разказва, че когато техния бог на светлината е бил отвлечен от така наречения дявол, те призовали Ачаман, който бил техния върховен бог. Той се сбил с дявола, запушил кратера на вулкана с него и освободил бога на светлината. От тогава местните ходили да почитат боговете на върха на Елтейде, като дарявали различни цветя и палили огньове, за да плашат дявола. Намираме се на някакво свещено място, където има този огромен, наистина огромен бор. Даже не се разбира точно колко е голям. И съответно се води за свещено място. Съвсем наблизо вече сме до вулкана. И явно това е дърво, което е наистина сигурно малко след изригването му се оформила тук тази среда. Доста е красиво. На такива места човек остава въображението му да говори повече, отколкото това, което може да си обясни със своя логичен ум. И точно както е казал Айнщайн, въображението е по-важно и от знанието. Така че аз оставих своето да работи и допуснах до съзнанието ми разказа на дървото. Всъщност усетих, че сякаш ми разказва историята на дървото от филма Аватар. Нещо дълбоко, свещено, което може би разума ми не разбира, но сърцето усеща. Тейде не е изригвал от 1909 година, така че бяхме спокойни, така да се каже. Реално е местност, която има уникални цъфтежи на растения, както и интересни видове гущери. Тук има възможности за хващане на лифт, но едва ли ходи чак догоре. По неволя малко по-рано ви подведох. Размерът на вулкана по височина е 3718 метра, а пък може да бъде посетен до 3500 и няколко метра с лифт, който ние така и не хванахме, тъй като имахме ограничено време. Аста Луего, което какво значи? Луего? Доскоро, до после. До после. И разбира се, ако все пак някой иска да го посети до съвсем догоре, се изискват специални разрешителни, за които ние нито сме знали, нито имахме време. Елтейде сякаш беше побрал всичко любимо мое, тъй като говорим за почит към предци, за момент, в който светлината е победила мрака, за редки растения и животни. Ландшафтът е използван за снимачна площадка за филми като Сблъсък на титаните и Милион години преди новата ера. И може би вече се досетихте, че това е една от най-добрите точки за наблюдаване на астрономични и планетни влияния. Енергията на това място е доста силна, усеща се. Решихме да си направим малък ритуал, защото тук се е вярвало, че светлината е победила мрака. Точно на това място и така се образувало вулкана и самото Тенерифе.
И местните са вярвали, че тук много добре се свързваме с предците. Но понякога си мисля, кои предци? Тези, от които идваме тук физически, или там, откъдето произлиза душата ни. От години използвам енергията на пълнолунията и на новолунията, за да мога да се пречиствам емоционално и за да оставям неща, които ми пречат да бъда по-съзнателна. Заедно с момичетата направихме ритуал по пускане на негативни убеждения и след като всяка си взе личен момент с вулкана, стана време да си тръгваме. Благодаря ти, Вован. И както в живота, всеки си ходи по неговия път. Последни часове на плажа, на малкото басейнче. Излишно е да казвам, че не ми се тръгваше, но вече се налагаше. Дай да хвана някоя бутилка. Ето ни, тръгваме. Танчето ни изпраща на летището. Чао, Тенерифе! Чао, Тенерифе! Галя каза, че дъждовният период в Испания започва от ноември. Но не знаехме, че реално слънцето остава наистина зад нас. Валя няколко дни подред, успях да си почина и прекарахме дните в домашни занимания. 5 кг брашно за 2,69 за 5 лева. Спа център Галя Гандия. Реших да изтегля по една карта от колодите, които така или иначе стояна е причината ни да се запознаем с Галето. Не чакайте сега да обърнем тук. Хоп-хоп. В моите консултации аз гледам и на Таро по принцип и картите изобщо не са ми чужди. Плюс това основната наука, с която работя кармичен календар, също е от карти. Така че картите за мен са много добър инструмент. Една карта послание за всички ни. Даровете от рода. Всеки член на твоя род ти е оставил дар. Било то умение, сила или мъдрост. Открий тези дарове и ги използвай. Супер послание. И да видим пътят на душата, какво има да ни каже. Цветът на духовните теми е лилав. Така. Преодоляване на несигурността. Несигурността не е слабост, тя е пространство за растеж. Точно така. Без напрежение и диаманта не се оформя в земята. И много интересно, предишната карта беше 24, а тази е 42. Muy duro. No extra. Mucho gusto. Я, какво е това? Shake от Filipino Blancos. Филипино Бланкос. Испански сладки. Окей. Уникално. Добре, вярваме ти. Това също е техните традиционни полученски, нали, на дама Деонор. Придворните дами, как се... Дама Деонор. Първа, нали, имат три дами такива. Първи ред, Шафърка. Да, и шафърка, е това са.
През средновековието градът става и херцогство на едно от най-популярните семейства, което всъщност е с италиански корен, семейство Борха, и всъщност те имат огромен принос за изкуството и развитието на самия град. Посетихме и най-известния магазин голям за козметика от типа на Дъглас, например, но нямаше нищо био, така че аз не си взех нищо. Abriendo puertas. Abriendo verdas. Как? Айде, още трябва да науча на испански неща. Vamos a cruzar. Vamos a cruzar. Cruzar, на кръст да пресечем. Vamos a cruzar. Ahora vamos a subir a la montaña. A la montaña. Ще се качим на планината. Затова сме с такива якета, между другото. Защото горе ще ни издуха вятър. Модна икона, модна. След като днес също валя почти през цялото време, не може да видите ето колко бързо изсъхва. Почти няма следа от дъжд. Излизаме да отидем в едно кварталното параклище, църквичка. А тук реално се намираме в квартала Света Анна, така че така ли се казва и църквата? Точно така. Света Анна. И сега мисля, че от ноември се разрешаваха пак. Старите, за да населят на населението, да нашия Бог е този. Нека се види много добре. И другото вече в кладовото село. Тази е диво растяща. Дива, да, дива. Както знаете, професионално се занимавам с грим вече 10 години и затова реших да подаря на Вики, дъщерята на Галя, един мини грим урок, с който да й помогна да надгради своите умения. Следващите дни валя отново, така че имахме време да си починем. Галя продължава да учи в Академия Щастлив живот, различни курсове и ме покани даже да слушам с нея. Кадрене на вилица, ето ако не знаете как става. Слагаш кичура, навиваш го на дръжката на вилица или лъжица, стискаш с пресата. Та-дам! Ето как изглежда косата ми като краен резултат. Утре ще я разреша, за да не ми пада обема, тъй като тук е супер влажно от всичките тези дъждове. Това, което ни притеснява е, че са затворили Гандия и не знаем дали изобщо утре ще стигнем до Валенсия, но трябва да стигнем при всички положения. Дори си мисля утре дали да не остана там да спя, защото не знам как ще бъде в сряда движението, а в сряда ми е полета обратно вече към София. Същия ден бяха обявили код червено и реално имаше наводнени части в Гандия. Времето днес най-накрая позволява да се разходим и отиваме към Валенсия. Ето тази планина ни пази. Всъщност дъждовете изобщо не са шега работа в тази част на Испания и могат да бъдат доста опасни, както миналата година бяхме свидетели на едно голямо наводнение. Аз искам някоя от тези, те са много добри. Да. Имахме по-малко от 5 часа да разгледаме Валенсия, затова предпочетох да отида на най-популярните места,
като този колизеум, който вече не е функционален, тъй като бикоборството е забранено вече. В градът на науката и изкуството, казва се Ciudad de la Ciencia y los Artes. Огромно е! Колосален и футуристичен, но за съжаление дъждовните дни ми изядоха времето и не успях да влезна и да разгледам. Цялото пространство побира в себе си хемисфера, музей на науките, океанографик, град на изкуството или сграда на изкуството, агората и ботаническа градина. Това е една от големите забележителности на Испания. Върнахме се в града, тъй като времето ни притискаше. Аз исках да взема магнитчета, исках и да доразгледам. Реално влезнахме в най-централната част и видяхме огромния площад, или по-познат като площада на кметството. Установих, че живущите в Испания българи изобщо не знаят историята на мястото, на което живеят. Просто там си ги въвлича техния си живот и изобщо не се питат каква е историческата или културната част. Така че и Галя дори не знаеше някои неща, за които я питах и аз после ги четох в интернет. Къде отиваме? Заедно ли сме? Отиваме на Плаца де ла Рейна, площада на кралицата. Където? Какво става? Супер много е забавно. Какво става там? Например, за Коледа и за Великден се построява Дева Мария само от ръчно поставени карамфили и рози, един по един. И тя може би е висока над 10 метра, но в момента няма как да я видим. Ако сте гледали видеята ми от Южна Франция, най-вероятно сте забелязали, че съм фен на готическото църковно изкуство. Много държах да посетим катедралата. И за моя радост Галя откликна. В древността на мястото на катедралата Света Мария се е издигал храм в почит на богинята Диана. Сега най-голямото богатство там е предполагаемият истински свещен грал, но всъщност е пълно с средновековно изкуство, ренесансово и бароково изкуство, като самата катедрала е доста висока и е наставяна на няколко пъти, за да стане в реалния и сегашен вид. Има, разбира се, много картини, има и гид, който има желание и време да влезне и да се интересува повече. Има и два входа, един от който води до кулата с 207 стъпала, която е камбанария. Ние там не отидохме, но пък разгледахме повече в самата катедрала. Малко е прекалено наситено от цветове, изкуство и стилове и, честно казано, в един момент идва в повече, но просто е красиво и много различно, така че според мен лично си заслужава да бъде видяно. Сега с Галето ще ви научим на един трик. Една симуронска практика, да? Да. Когато преминавате под арки, какво казваме, Гале? Преминаваме към нашата нова квантова реалност. Скачам в нова успешно преминахме. Абсолютно. Едно от най-красивите места, разбира се, е площада на Девата. Там може да се види и фонтанът с бог Нептун. Самият град е доста цветен, кипи от живот. Целогодишно там температурите са доста благоприятни, така че нито е прекалено студено, нито прекалено топло, естествено в средните сезони. Лятото в Испания ни е ясно, че е много топло.
и привършихме с хапване. Исках много да ви снимам паеята, но не успях, защото батерията ми падна. Тръгвам си! Ой! Оставяме апартамента и поемаме на пътешествие. Пътешествия. Да. И ще ви вземеме малко с нас по магазините, защото трябва да си взема нещо. Не може така. Няма как. Няма как. Този невероятен замък пък е превърнат в старчески дом, изключително грижовно от страна на испанците за техните възрастни, нали? Дойдохме до Валенсия отново и аз искам да влезна в Хард Рок кафе, защото моя любим събира различни неща. Тениски или чаши. Искам нещо да му взема и да го зарадвам. И сега да видим какво. В момента сме в нещо като сенсей, само че е испанския вариант. Има още един такъв магазин. Единственото, което си харесах да пробвам, са едни дънки. Аз изкуствени материи не нося и черно не нося. Така че в общи линии много бързо отсявам това, което не е за мен. И в крайна сметка дойдохме до финална разправа. Да. Така че моето приключение поприключва тук.